Този клип ще стана татуист за един ден. Ще татуирам добър мой приятел в Смолян. Аз естествено, знаете, аз съм много известен татуист в цяла България. Едвам намерих час да го вмъкна, но пък за сметка на това ще му взема двойно. Найто, искаш ли на тебе една татуировка да направим? Съгласен ли си? Съгласен ли си една татуировка да направим? Що гледаш така изплашено? Аз съм много добър татуист. Тръгвам, защото никога не трябва да караш клиент да чака. Времето днес е изключително лошо. Сякаш вече се преобръщаме към зимата. Но пък сега ще ви кажа много интересен факт за мен. Колкото е по-лошо времето, толкова по-хубави татуировки правя. Днескашната татуировка е много трудна. Сигурен съм, че ще се справя много добре. Майко, каква е тъс буря, бе, човек! Вали ли бе, брат? Брат, каква е тая буря, бе, човек? Кво са? Няма да правим тази. Защо? Защото няма ток. Как няма ток? Няма ток, брат. Шегуваш се? Не, не, виж навънка. Ма то не е седнично тъмно чест, после някакъв фенер. Купил съм свещи. За дупя ли? Какви свещи? Ама не са ли няма ток? Няма бе брат, спря току що. Виж навънка, какво става брат? Човек, гледай. Само гледай колко е тъмно, а е 11 и пълна. Снимай бебето брат. Снимай таца брат. Снимай таца брат. Той в телевизията ще го дават ли? Няма значение, че е тъмно. Да правим таз на тъмно. Не може на тъмно. Аз знам ти какъв дизайн си избрал, сигурен си, че искаш този дизайн? Много ясно брат. Сигурен? Да, правим. Брат, влизат някъде вода, ще я изчистиш ли, ще я почистиш? Да, чистя. Я? Ама, не, сега преди да почна с ним някакси подобно, че ми чисти. Това ти ме е професионалната работа. Много човек, клиента сега чака. Както казах в началото на клипа, не трябва клиент да карате никога да чака. Да, освен ако нямате ток. Освен ако нямате ток. И кога аз дойдох да ти правя татус днеска и то няма ток. Брат, виждаш и някой път като не ти е писано да станеш нещо, ето а днеска ми беше първи ден като татуист. Не става, трябваше да взема гайдата, да надувам гайдата поне. Да видиш. Да надуваш гайдата. Бягай ти, аз само моите си гайда надувам. Извадил съм си 3-4 ребра и надувам гайдата. Отиваме да хапнем нещо, защото не може да се работи така, а пък и още чакаме да пуснат тока. Най-интересното е, че тая страна няма ток. Тая страна има ток. Как става тая работа? Брат, от ляво никога няма нищо. Улево. Много се радвам да ви споделя, че този клип е спонсориран от Адмиралс. Адмиралс е платформа, през която може да търгувате акции, злато, сребро, петрол и много други. Аз също съм инвестирал в Adobe и в Apple. Не защото разбирам страшно много от акции от инвестиране и знам, че тая година ще скочат цените, а защото използвам продуктите на тези фирми, например на Apple има MacBook, AirPods, iPhone, а пък на Adobe вече повече от 2 години използвам Photoshop-а им. Инвестирах и в акции, защото исках да диверсифицирам моето портфолио, да нямам пари само в крипто. За хората, които не знаят, диверсифициране значи да имаш пари на няколко места. Така че ако сте решили да инвестирате, Адмиралс е вашата платформа. Работя с Адмиралс повече от една година, много са добри, услугите са им много добри, просто страхотна платформа. Ще намерите линк долу в описанието, използвайте линка ми. Знаете, че когато използвате линка ми, страшно много подпомагате този канал. Благодаря на Адмиралс и благодаря на вас. Брат, готов ли си? Най-накрая дойде тока след 2 часа. Виждам, че ми подготвяш машинката. Моята машинка ми я подготвяш. И то най-хардкора. Какво значи хардкор? Сега сте чуждици. Всеки използва чуждици. Добре, най-тегавата. Май тегава, каква е тая дума тегава? Това е най-тежката машина. Най-тежката е най-болезнената. Да, най-болезнената. Най-болезнената. Виждаш ли какви хубави, красиви думи имаме? Да. То я си дрея на време ползвам чуждици да се... Ще ми слагаш ли вазелин? Това вазелинче за къде? За дупите ти. А, това ще татуирам, то за твоето. Да, ти ще татуираш, аз ще... Аз не мога да разбера. Какво стана последните 5 клипа с бахти пи***ките клипове? Все пи***ски неща говори, не мога да разбера. Това лъжата си каже мислята. Значи, ако нямах жена, хората щяха да си помислят нещо. Да, ама то пък в днешно време, виж. То за прикритие. Да, то в днешно време дори по-оферта да си пи***а, май. Вече официално ще демонизира това клип. Ти затвариваш пари. Брат, сега правим дизайна. Сигурен ли си, че искаш да е той? Да, брат. Гаранция? Да. Аз това много време съм го мислил този татус. Добре, защото за първи път ще татуирам такова нещо. Ами аз от доста време го искам, абсолютно същия дизайн. Mm-hmm, ясно. И вече се доверявам на твоите преценки. Добре, брат, примерно не искаш ли някой татус да направим по някоя моя картина, която съм рисувал? Примерно е това.
Искаш ли? Не, брат, не. Не, не аз съм се решил. Не. Решил си си, че... Да. Добре, значи решаваш това да е. Да, да. Само ако мога малко тук да направим някаква по-овална главичка. Чакай, искам много да го започна, защото нещо не ми хареса този дизайн, брат. Сигурен си, че искаш да ти татуирам две домати с краставица? Да, да, точно така. Това искам, да. Добре, и примерно, искаш ли тук е така... Направи хапа на краставица. Е така да пише 2 лева, примерно. 2 лева килограма. Да, става. Аз не знам, те хората може да си помислят, че това е някаква глупост, но това е реално е, да, от пазара краставици. Аз съм от Родопите, родопски... Родопски краставици и два домата. Да. А е, вие на час ли взимате ли? Да. Майко. Аз за това табавяме. Ти за това не спря толкова, е? Да, бе, много ясно. Значи, гледай се, хоп. Хоп, искам да ми кажеш кой дизайн повече предпочиташ. Този, с по-малки кайси. Домати, домати. Не, искам розови домати. Другия вариант е да направим, примерно. Да, брат, е това. Само, че това да. Са от тези курнишони. Да. Курнишон мини краставичка с два големи домата. Да. Голям дизайн направим. Пред мен да го сложим върху другите тетатуси, защото то са много добър. Да, направо на гърба. Окей. Okay. Това е. Кое? Е това тук. А гъбички не. Гъбички, бе. Лични връзки по домачите. Това са болести по домачите. Болни си на домачите, брат. Болни са, брат, те са ги откъснали. Иначе краставицата е добра форма. Да, краставицата е добра форма, според мен тези домачи са ходили по к***и. Малко по-сериозно, защото все пак сме в това студио и не се говорят такива глупости. Чакво, това е в църква, брат. Брат, може ли ми обясниш какво правиш, че? Какво размер? Какво е размер, бе? Най-големия? Размера не е значение, важно да е голям. Според мен е много ти отива. Искам да пише Акеме Калаш. Акеме Калаш, добре. Ама да гърми или само да седи? Само да спитам, само да... Ахе, приготвих абсолютно всичко нужно, за да татуирам ачката. Мастил, вазелинче за, за татуса. Малко ми беше странно какво си избрал за татус, но пък аз работя по поръчка на клиента. Каквото клиента ми каже, това татуирам. Татуса е мултифункционален, между черешки и два домата с краставица. Курнишонче, извинявам се. Брат, готов ли си? Да, брат. Часът на истината. Сигурен си, че искаш курнишонче с два домата? Да. Добре. Или не, брат, знаеш какво? Доматите не са ми толкова любим. Дай ще направим някакви тем, планини нещо. Добре, ай. А, правим? Да. Тук вече предлагам да сме малко по-сериозни, защото наистина, нали... Той предишното ще да е наистина татус, но просто да, се да, отказа. Да, просто съм нам, брат. Да. Сега... Но е масов, брат. За един приятел. Няма, бе, не съм почнал още. Аз много време работя като татуист. Да, така да. Сега как го пускам? Той виж сега, няма да вкарваш цялата. А колко? Едно половината на това. Добре, а не, първо мастил. Не, бе, слой малко мастил, мазни така с вазелинче. Малко вазелинче да влиза по-добре. Е така? Да, супер, е. Взимаш мастил, сега не как? Е, топкаш. А, е, сега тръсни малко така. А, е, че ти си готов, бе, бат. Може да вземиш малко хартия. Така, добре сега, как? Какво прави? Сега и докосваш, брат, с края на иглата. А, така опани кожата. А! Сега бе, от! Тато се прави все пак! Дяги, какво бърши ли си докоснал? Как ще не съм? Боли ли? Много, брат. Ще припадам. Браво, бе! За записване на час. Мога да го пишете налично. Трябва ли да го повторя това? Ма нищо не направи. Трябва ли да намажеш още и глата? Да намажеш. Аз не знам как се казва. Важно, бе. Да, топли, бе. А, как боли? Брат, чакай, ще ги направим много криви. Сърте. Брат, чакай! Аж какво ли тук орат на колко? Така. Тя е готови сега колко по-бързо стана тази, защото натисна майката ми, а брат, мръдна хладината, бе! Виж, бе! Аз те, толкова не мръдна, аз няма да изкривиш. Ами, май сме готови, или? Ами, стри го да видим, де. Кое, как да го... А, добре, чакай. Напикай го, да мине. Да, значи искам да ви кажа, че след като сега ачката много добре знае, защото това му е първия татус. Това са стикери. Да, това са стикери, той от морето си ги е правил тези другите. Да, с кана. А, много е важно след като ти направят нов татус да го напикаеш. Нали, като се прибереш у вас. Това е сериозно, ако, ако, ако не можете вие да си го напикаеш, тук на гърба, как да го напикаеш? А, му караш... Златен дъжд! Ако е на гърба ти, примерно, караш майка ти да го напикаеш. Мамо!
Прикол, боже. Шукам се. Брадо е! Остема да си върши работа, това получи. Е, че добре, какво? Съм си го бродирал, не си. Майтапа настрани обаче се оказа наистина много трудно да татуирам някой. Мислих си, че е доста по-лесно, защото отстрани, нали знаете, всичко изглежда много по-лесно, отколкото е наяве. Но все пак Ачката каза, че като за абсолютно първи път съм се справил много добре и е много доволен от татуса. Честно да ви призная, мислих си, че се справя доста по-добре. Мислих, че е доста по-лесно да си татуист, обаче всъщност не е, колкото и да се майтапим. Дори тези линейки просто да ги направим беше изключително трудно. Затова винаги трябва да ходите при опитни татуисти. Трябва да ходите при татуисти, на които имате вяра. Както аз дойдах при него. Това, което чаках да кажа, е как се доверих на Ачката, когато правихме цветето, хризантемата за баба ми. Затова, ако искате да си запишете час при него, има студио в Пловдив, ще оставя контакт долу в описанието. Запишете си час за татус и се получи... Няма да се получи така. Да, няма да се получи така, както аз съм го направил на Ачката. А ако искате да се запишете при мен, също ще оставя линк долу в описанието. Не, между другото, не се бам, не е толкова зле. Ай, брат. Не е зле, бе, брат. Аз затова съм ти дал планина да правиш, не съм ти дал хризантема. Ай, брат, ти сляп ли имаш на окото? Не виждаш ли какво да правих? Чаш, това е лоша реклама за мен да кажа, че е добър татко. Ачка, благодаря ти за доверието, брат. Аз много благодаря за татко, много ми хареса, брат. Е, как няма ти хареса, аз съм го правил. Улево, улево, улево! Тук излизаш улево. Марица, улево! Ако ви е хареса този клип, може да видите този тук. Чао.